Мандарина чалендж! Оу, е! Ще каква дълго коса има то? Буйна. Това става маняк. Ще направим мандарина чалендж. Мандарина чалендж! Първо той задава въпрос на нас двамата и ние трябва да отговорим. Ако не познаем, взимаме мандарина и накрая всеки трябва да жонглира с мандарините в снега. Да, в снега. Да, аз. Говорим правилно, взимаме точка, не взимаме мандарина. Победителят ще задава въпрос. Добре, дай. Герасим ще задава въпрос. Какво трябва да направиш, когато видиш малко зелено човече? Да се обадиш на полиция? Наркоман? Не. Да го настъпиш. Ага, другия път дънка, ама трънка. Дънка, ама трънка! Да, пресечеш. Това на светофара. Добре. Какво? Вали проливен дъжд. Кой няма да с немокри косата? Това, който няма коса. Да. Какво прилича едната половинка от ябълката? На iPhone. На другата половинка. Бе ги е чел. Не съм, аз това между го предположих. Ти кое пътно не може да се стрежи? Кое? Кое пато не може да се срежи? Да. Ламарината. Не. Предам се. Пътното. Платно. Кога човека е без глава в стаята? Кое е без глава? Да. Когато не е в стаята. Не. Гато. Не, чакай. Кога не е? Кога не е човек с глава в стаята. Да. Не, чакай. Аре бе! Предавам се, не знам. Кога нича преждема? Това е... Коя е най-горната част на колата? Най-коя? Най-горната част на колата. Капака? Не. Тавана. Не. Боята. Холи, ами не, ако има прашинки. Сега играем аз както с хартия, кой ще дава. Чудесни думи казваш ти. Камък новица хартия 1, 2, 3. Камък новица хартия 1, 2, 3. 1, 2, 3. Аз задам. Кой е най-слабия футболист? Герасим. Роналдо. Този, който не играе. Коя е любимата храна на Доналд Тръмп? Доналд Тръмп. Кой беше? Бургер. Президента на Америка. Коя му е любимата храна? Бургер. Картофки. Близо сте. Пица. Не. Сладко е такова кръгло. Пончик. Донки. Става. Не вярвам сега! Кои самолети се разбиват най-често? Кои? Кои самолети се разбиват най-често? Ти не футболисти. Не. Нали? Пътници. Те трябва да е на Пътници. футболисти. Ти спяните шофьори. Добре, хубаво. Добре, още един. Кои хора не виждат цветове? Слепите. Слепите. Далтонисти. Слепи. Не, те, които не са си твърли очите. Еми слепи. Далтонисти е! Добре, аз ще ги прием и двамата за верни, искате ли? Не, айде. Поне съм добра душа. Кой е спота? Трябва още да вземиш. Така, Салги ще задава въпрос. Добре, значи Кой успя да вкара гол на Нойер на европейското? Карим Бензема. Роналдо. Рефера. Не. Франция. Кой? Италия. Чайно. Не е футболист. Доналд Тръмп. На пул... На това... На Европейското? Да. Кой е вкарал го на Ноер? Да, на Дуспа. Ама предпоследния мач. Кои са играли? Кой отбор е? Франция и Германия. Аха. Аз не знам някой негър, нали? Не. Имаш го някъде близо тука. Чакай сега. Ето, Гризман. Да. Ма той е долу и муската, той бас сега. Защо не го видях ти, бе, брат? Който прави телефона. Панди. Кой е петия най-добър футболист в целия свят? Левандовски. Ливана. Тук е. Хубава е. Взима Мадарина, Тас Никол. Кой е втория най-добър вратар в целия свят? Петър Чех. Не. Не, чакай, ти каза един път. Джанович. Чакай, аз съм, бе, брат. Той. Кой е втория най-добър? Първият Нойер, така. Да. Втори. Барса и... Той ли? Не.
Аз съм. Джафа Дюпон. Да. Брат, това да не е... Има магарина. Това да не е вид пералня, брат. Байер Мюнхен. Да. Георгино, не си ме мандарин. Вземи. Земи. Време е за ганата част да жонглираме на вънка. Земи. Трябва да е епично, Герасим. Трябва да има гледане в жип. Почка. Аз не мога да жонглирам, баща ми е. Така. Майка! Брат! О, малко. Вас и приятелите. Малко. Брат! Чакай, не мога стана. Не, микрофона. Няма ли още мандарини? Моля да ги правя кръчета с тях. Добре, ще още две калинки. Така виж колко съм добър. Нямаме жонглиране. От мене. Дано клипове харесва, може да се абонирате за канала ми. И за моя канал. Да, в момента ми замързват краката, но всичко беше за гледания. Чао! Mix the clown and yeah, keep it on the level, keep it on the level. I'm climbing up the ladder while you in need of a shovel. Skedaddle. I'm climbing up the